Днес ще си говорим за тръби, за педали и за всякакви аксесуари за вашия велосипед. Останете до края, за да разберете кои са най-важните аксесуари, които да имате за това лято. Започваме с сториджа, т.е. местата, на които да сложите нещо в колелото. Защото колелото жабка няма, някакви допълнителни дупки няма, заради това се слагат едни турбички, които сега ще ви покажа. Почваме от най-малката, това е турбичката на Лозински. Това е турбичка за подседалката, 0,6 литра вместимост, удобно джобче отзаде, на което да си сложите някакви неща. Вече какво ще сложите вътре, вие ще кажете. Има едно тайно джобче тук, което може да сложите някакви неща, които не искате никой да намира. И се прикрепя супер лесно с велкро, слагате през кочето за седалката, връзвате отгоре за седалката и сте готови. Инсталира се за под една минута, даже може би под 30 секунди. Много лесно, много бързо, много удобно и ви дава едни 500-600 мл място за ваши неща. Следващия продукт е чантата на Wildman, която е водоустойчива, с малко по-голям обем, вече 1 литър и твърда, т.е. може да сложите малко по-ценни неща вътре. Много удобна, както казах, водоустойчива, има удобни мрежички вътре, които предпазват вашите неща от това да паднат. Ето и как се инсталира тя, също много-много бързо, благодарение на Velcro. Следващата чантичка е за кормилото и тя е на Saho. Вече е съвместимост 2 литра, има удобен джоб отгоре, който може да сложите според производителите карта, но нека не се лъжим, вече сме си дигитални, никой не ползва карта, може да сложите и телефона, който според мен няма как да падне. Ето виж, дори на мен ми е трудно да го извадя. Има удобни джобчета отстрани и разбира се основният джоб отгоре, който е единичен и с вместимост 2 литра. Удобно, широко място да сложите всякакви неща. Тя също се инсталира много лесно. Следващата част е удобен кълъв за телефона, който е водоустойчив, има и място отзад за допълнителни аксесуари. Слага се много лесно се маха и откача само с един клик. Нагласите си отзад как искате да ви е телефона, може да си го нагласите настрани, ако желаете, може да си го нагласите нагоре, както ви е удобно. Слагате си много лесно телефона отзад с отново помощта на Velcro, събира и големи телефони, и малки телефони, Samsung, iPhone, абсолютно всичко. Закрепяте си го, след това затваряте и всичко е готово. Много лесно, много бързо, няма как да ви падне телефона, дори да го вали, няма да се намокри и си осигурявате едно много спокойно пътуване, в което може да гледате кой ви звъни, може да си гледате филмче, може да си гледате навигацията, може да гледате каквото пожелаете. И следващото важно нещо за по-спокойните карачи, това е стойка за водичка, стойка за шишенце, за бутилчица, каквото ви харесва, може да се сложи най-вече на кормилото. Отново много лесен вариант за инсталиране, вътре е като скафандър на космонавт, т.е. предпазва водата от топлите летни лъчи. Може да се сложите и да си я носите спокойно, както казваме за по-спокойните карачи, защото ако карате много, почне да подскача, може да си стегнете водичката, разбира се, точно както едно време шушляковите гащи и да не ви притеснява, че може да изпадне. Както ви казах, много лесно се инсталира на кормилото. Следващия продукт е отново на Saho. Той ще ви помогне да не оставате на пътя и да не се притеснявате и да си карате безгрижно. Защото какво е опасното при колело? Освен да паднеш, освен да те блъсне някой и да ти се спука или спадне гума. Но Saho са помислили и в комплектче, което удобно стои на рамката, може да откриете страшни багинки. Започваме с едно от най-важните неща, а именно помпата. Имате удобна, красива помпа, която в аварийни ситуации може да напомпите гумата. Имате комплектче за ремонт на спукана гума, може да си я извадите, може да си я сложите после, да си я залепите, всичко. Наистина Saho са помислили за вашето спокойствие, помислили са за всичко нужно, което може да ви потрябва по време на карането на велосипед. Имате, разбира се, един мултитул, който е с шестостени, шестограми, кажете ми в коментарите как ги наричате, който е с отверчица, виждам тук, който има, както казах, едно бързо ключе, всичко нужно. Освен това, разбира се, не на последно място, както казват моите колеги, имаме и комплекта лепенчици, лепило, шкурчица, там където е спукана гумата, лепенки, по-големи, по-малки, имаме по нещо за всяка дупка. Така че няма какво да се притеснявате. Взимате си комплектчето, то много удобно седи на рамката и си карате безгрижно.
Следващия продукт е червената стойка, която може да бъде акцент на вашето колело за телефон на Tactical. Много са солидно направена, както всички продукти на Tactical, от изцяло метал и малко гума за уплътнение. Отгоре там, където се хваща телефона си, е само метал, което значи, че е хубаво телефона ви да бъде скаловче. Много солидно направена и, както казах, хубаво е телефона ви да има нещо гумено, за да не падне от стойката. След като сте сложили на кормилото, просто е така протягате телефона, оп, и стойката държи. Следващия продукт е може би много очакван за вас, но много различен. Гледате обикновен звънец, който помните от старото си колело, но той е много иновативен. Всъщност, каква е тайната на този звънец? Вътре има място да си сложите AirTag-а. Което какво се случва? Този звънец не случайно е направен да изглежда толкова обикновен, толкова семпъл. Слагате го и ако някой откадне колелото ви, ще си каже: обикновен звънец, ще го продам така. Да, ама не. Вътре има AirTag и ще можете много лесно да си намерите колелото. Може да струва малко повече пари от обикновените звънци и със сигурност повече, като сложите AirTag-а вътре, но ще ви помогне, ако си изгубите колелото или някой ви го открадне. Така че сложете си звънчето и като се чуете къде сте го оставили, много по-лесно да го намирате. Показвам ви още една поставка за телефон на Dudao. Универсална, държи стабилно телефона, пластмасова, лекичка и на която може да разчитате. Изглежда готино, особено ако имате червени елементи на колелото. Така че намерете в DICE.BG. И преди да съм забравил, не забравяйте да използвате кода DICETUBE. С кода може да вземете от процент отстъпка от повечето ни продукти. Преди да чекаутнете, напишете си кода и вижте дали ще ви даде отстъпка. Напишете ми в коментарите какво сте си купили с този код. Стигнахме до изкуствения интелект в колелето. Това е разработка на Vodafone, DOSBIKE и изкуствена светлина за колелото ти. Тя разбира кога спираш, разбира кога тръгваш, знае къде си с GPS-а, може да прати на 5 номера, които ти си избереш, евентуално, ако нещо стане, много важен SMS, който ти предварително си написал и веднага да те намерят. Има абонамент на месец, купуваш си, слагаш си отзад на колелото, всички отзад виждат, че спираш, всички отзад виждат, че си в движението и на всичкото отгоре. В момента, в който нещо се случи, тя разбира, тя знае, тя усеща и изпраща на най-добрите ти приятели или на който прецениш. Обичате ли да слушате музика докато карате? Ако обичате и то на спикър, JBL Wind 3 е варианта. Какво представлява това? Това е колонка, която е предназначена за скутери, за колелета, за мотори. Удобна стойка за говорителя, която си слагате на кормилото. Тя е направена за това нещо. Има и щипка, за да може да си извадите и да продължите да слушате музика. А идея, зарежете или просто да не оставяте на колелото ви. Много е готина, много е бърза, много е удобна. Свири много хубаво, много силно, ако искате, може и тихо. Батерията държи 5 часа и се зарежда с USB-C. Наистина колонка, която е направена за хората, обичащи да са в движение и обичащи да карат. Дали колело, дали скутер, дали мотор, тая колонка е топ. Следващия продукт е една много важна част от преходите с колело. Ако обичате да карате по-дълго, тази хидратираща раница, какво значи хидратираща раница? Раница с възможност за 2 литра вода. Тея 2 литра ви стигат за цял ден, слагате си раничката удобно, слагате си вътре това отделение. Тук си пускате отстрани тръбичката и може да си пиете докато карате. Сега ще ви демонстрирам как. Отваряте джобчето, след това слагате вътре. Така. Пускате си тук отстрани да ви е хубаво и удобно. След като сте сложили мехчето вътре, вадите тръбичката лекичко и можете вече съвсем спокойно да си облечете раничката. Си сложите така. Хоп, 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 хоп. Взимате тръбичката, пускате си ето тук. Так. Закопчавате си се спокойно. И сте готови за път. Много лека раница, наистина не усещате, че е на гърба ви и имате плюса на тръбичката. Защото хоп, е така. И си пивате. Прибирате си тук, хоп, е така, да не ви пречи. И може да правите всичко. Много лека, много удобна. Има джобче, за да си приберете вашите неща. Водоустойчива, т.е. дори да ви завали вашите неща отзад, няма да бъдат намокрени. Абе всичко, което може да ви трябва от една раница. Лека, удобна и събира вода, за може да се хидратирате през целия ден. За някой дори това ще стигне за 2 дни, но пийте повече от литър на ден. Това е от мен. Това са продукти и аксесуарите, които ви трябват за този сезон, за летния сезон, за вашето колело, за вашия скутер или мотор.
Пишете ми в коментарите какво още искате да ви покажа. Кажете ми кои са ви любимите ви видеа. Последвайте Инстаграма, последвайте Фейсбука, последвайте ТикТока и се абонирайте за YouTube канала. Чао и до следващото видео, а и не забравяйте да ползвате кода DICETUBE.